Здравейте отново с темите, които ви вълнуват, скъпи приятели, като Ангел Даскалов се интересува от ролята на доктор Хелмут Марко в Red Bull. Каква в крайна сметка наистина е неговата позиция и как се е стигнало до нея? Изобщо какви са така влиянията и връзките, които доктор Марко има върху този тим. И може да се каже, че влиянието и позицията, която доктор Марко, който официално е консултант към Матешиц, е изключително голямо, защото реално Хорнер управлява, Кристиан Хорнер управлява оперативно екипа, но големите решения, ако щете дори маркетинговата, медийната политика в немалка степен зависят от това, което прави доктор Марко. Доктор Марко е много близък с Матешиц, защото той е човека, на когото големия бос в Red Bull разчита в изобщо своите операции в моторния спорт. Може би мнозина от вас знаят, че той започва кариерата си още при 60-те години. Всички те са от Грац, там близо до Грац се развиват целите им житейски пътища. Той е много близък с Йохен Рин, после с Лауда и така. В някаква степен Марко е живата история на автомобилния спорт във Формула 1 в Австрия. И влиянието му е голямо не само върху самия отбор, но изобщо върху всичко, което примерно организацията миналата година на първите две много важни състезания от сезона в Red Bull Ring. Участието изобщо на цялата компания Red Bull в моторния спорт е свързано с Марко, който успя да убеди на времето Матешиц да инвестира и в тази дейност, плюс всички други операции, които има. И естествено получи тази много важна функция пряко да следи и да отговаря пред големия бос за това, което се случва не само в Red Bull Racing, но и в Alpha Tauri, до някъде и хвърля поглед и върху всички останали, върху малките формули, развитието на пилотите. То отговаря за школата и развитието на състезателите, които се подпомагат от Red Bull в ранни етапи от кариерата си. И всъщност той е човека, с когото всички млади пилоти в един или друг етап от кариерата си комуникират. Ние сме писали в списанието в различни материали за това как примерно той поема кариерата на един, на друг, на трети пилот, как нещата при едни се развиват, при други не. Аз изпълням един мой разговор с него, беше в Абу Даби, може би 2012-2013 година, когато го молих да ми разказва подробно за това как е намерил начин да привлече Фетел, който да, те беше част от така тяхната младежка група пилоти, върху които работиха, но беше по-свързан с BMW, как го откорил. Е, такива неща. Той всъщност следи действително резултатите на всички млади момчета. Спомнете си с Албан какво се случи. И в най-малка степен, именно и поради тази причина, е упрекван за безкомпромисната политика, която Red Bull има към състезателите си. Те са много на брой в различни дисциплини и Марко има такива разбирания за спорта, че той е абсолютно безкомпромисен в отношението си към младите състезатели. Може би до някъде той се връща към онази епоха, в която той самия е бил пилот, включително и във Формула 1, с най-бързата обиколка за десетилетия на Люман и победител в 24-те часа. Той е доста суров в отношенията си, в комуникацията си с състезателите. Може би в модерната епоха такова отношение не е така, как да кажа, широко разпространено, но Марко е такъв, много директен, много остър, много притискащ и казва, ти когато искаш да си пилот във Формула 1, просто трябва да отговаряш на тези условия, трябва да издържаш. Ако не можеш, просто не си за нас. Така че особена личност е, но е изключително директен, откровен. Лауда в най-малка степен беше подобен, но все пак по различен начин. И те имаха изключително близки отношения. Изобщо много хора имат близки отношения с Марко, нищо, че изглеждат, може би, част от изказванията му прекалено агресивни. Те играят и малко ролята на доброто и лошото ченге с Хорнер. Лошите неща ги казва Марко, Хорнер малко заглажда нещата, но винаги е атрактивен и мисля, че такива хора като него са нужни в спорта. Беше много близък и с Бърни Еклстън, което също беше важно, както Лауда беше трансмисия с Мерцедес и Бърни. Така Марко
особено в ранните години на участие на Red Bull в Формула 1, имаше ключова роля. Така че действително е много важен той и мисля, че думата му тежи повече от тази на Хорнер. Само си спомнете 2010 година Истанбул, събитията между Фетел и Уевър, как веднага след състезанието Хорнер каза, че вината е на Фетел. Излезе Марко и каза точно обратното и общата теза на отбора беше, че вината е 50-50, ама може би малко по-виновен е Уебър. Така че там нещата са ясни. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.